Аз съм инженер, да знаете. Аз съм сайентист. И аз съм сайентист. Ая Левна. Ая защо Левна? Не знам, чакай. Яни Левна. Не, Яни е тука. Ая е тук на мойка. Ая Левна. Абе. Левна, а и мен ме изкара. Косе ти си пиян. Здравейте, приятели, аз съм Яни и добре дошли в новото ми видео. Днес приятелите ми решихме да играем на една игра, която не сме цъкали от над 2 години. Точно така, тя е Among Us. Ако ви харесва и искате още видеа на нея, може да праснете лайк бутона, като нека се пробваме да съберем над 10 харесвания. А сега, нека да започваме. Ето ни в първата ни игра, в която играем Among Us след 2 години на игране. Играта не съм я цъкал от супер много време и съм много щастлив, че в момента има с кого да играя. Не е някакъв тук тъмно-зелен минава. Да си... Най-лошия таск. Така, майоноза и тъмно-зеления. Бяха тук долу. Не ме убивай. Метрикадо, не ме убивай така. Ел скарпи, добре. Всички са живи. А пък нещо, което е супер интересно е, че имам достъп до Vitals. Явно някакъв нов апдейт. Айде свайп. Метрикадо, не ме убивай. Не ме убивай. Сега осъзнавам, че не съм отивал в лявата част на картата. Я да видим електрика. Охо, тъмно-зеления загина. Това не е добре. Тъмно-зеления загина. Видях Крум Давенто. Добъл ден. Видях Черния Давенто. Видях в там, на унията. На онова стъклото там, където имаш тази за чипа. Елскарпия. Това най-удия за Everport ever. Знаеш ли защо? Защото аз правих шилдс. Не вярно. Правих шилдс, това е селфрепорт. Е, да, аз видях черния, тогава вотнах за него. Аз вотам за който, това е селфрепорт. Ето! Let's go! Айде, тук трябва, като ли да ви казвам, че Кусо не беше никъде около мене. Аз бях там, където се праща таска, аз минах и те видях как мен. И отново съм Crewmate. Супер. А? Engineer. Can use the vents. Мога да използвам вентовете. Интересно. Това е супер интересно. Сега ще ги тълбам много яко. Мога да използвам вентовете. Той сега ще мисля, че съм импостър. Май не ме видя. Пред мене? Кво? А, не знам... Чакайте малко, чакайте малко. Имам някаква опция като инженер и мога да вентвам. Да почистим. И аз съм същата, аз мога да почистим. Не знам това дали трябваше да го казвам. Нищо на мен ми е със, аз ще вотна за него, защото ми е със. Чакай малко, защо? Не, добре, вярвам, аз скипвам, добре, вярвам. Иска да пъва вента. Ай, без искам, вотнах за него вече. Аз скипвам, добре. Щом казва скрип, значи е бил той, щом казва скрип, значи е той. Ето го хили се, той. Не вярвам, ама как ти да. Айде, чок. Айде, мечът се. Давно лоудвам. Ая. Шезлонг. Има някакъв кулдаун за вентването. Добре, да къде сме тасковете? А, ето, намерих един. По тя пара тука. Къде? На шилд. О, със сега се. На шилд се намерих. Някой я замъртил. Аз минах през шилд и видях единствено Ая и се качих нагоре.
Шезлонга мога да го клевна до известна степен. Матригадо да. според мен е Матриге Косио, според мен е поради причината. Според мен е Косио, да. Поради причината, че аз като минах покрай него беше на Шилдс и веднага след като минах горе. Не бях на Шилдс. Не бях на Шилдс, аз бях на Engines. Аз бях на Engines. Дайте се чуваме историята. Убеден съм, аз бях на товато и пълнах двигателите. Даже, и аз не съм го видял. Да, еми, то е ясно, кой е, ама нали, по-добре се замълча. А, не е Косо, what? Кой ли може да е? Аплоудвам. Сега трябва скоча до Мед Бей. Но това не ми харесва тук, изобщо. Елскар пише злонга. Е, аз ще се вентна, момчета, не ме интересува. Елате да видите как вентвам. Елате да ме видите как вентвам. Не искате да ме видите как вентвам. По тя прася. Трябва да дойде след една минута. Добре? Майонеза влиза в бялото, Елскарп излиза. Така. Тя чек над мен. Абе, това е последен таск, така че... Да взема да се изпълна таска и тогава вече да се разхождам. 4, 3, 2, 1... И какво трябва да цъкна? Готово. Майонеза май беше. Не, аз бях, брат. Това не е сериозно, брат. Кой беше? Не е сериозно. Чувай! Аз бях! За втори път! Отново Крюмейт! Окей. Охо, инженер. Ще използвам вентовете. Да ги объркам! Аз съм тролер. Ай, бе. Не. Пак вентнах. Пъткувам. А, реактор мелдаун. Не ме убивай, шезлонг. Отиди долу. А, така. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Обтеде на кафетерия. Ей, тук се изложих. Ая идва от тук. Я да видим. Ха, няма никой. По-скоро ми се иска да идва към Navigation. Там е малко по-със... А, Елскарпито идва. Download. Един бърз вент до админ. За upload. Много ми е с Meth Bay и Electrical. Елскарп излиза от около Meth Bay. Значи в Electrical е възможно да има някой. Къде? Така, къде сте всички? Аз съм на втори круг, так му щях да отворя. Аз съм на камери, защото си да, я на камери. Аз щях да отворя тък му админ. На круг, така че аз не съм. Аз бях админ. Чакай, Кости, къде беше днеска? А я съм угробище. Аз бях при ответо и после викам, ако някой иска да чекне, че не съм аз. Добре, Крум къде беше, ми е интересно. И той е с мене със сторидж, двамата бяха на сторидж. Тък му щях да отворя. Добре, преди да идиш на сторидж, къде беше? Долу. Най-долу там, къде се отварят листата, тък му щях да отворя.
Ама аз го питам къде беше. И той беше там. Добре, къде беше преди да идеш с него? Защото видях в кафетерия. Беше ти къде си? А, Крумина покрай мене и видях, че съм на камери. Да. Така, че... Ти да, искам да разбърквам къде е бил преди да отида в кафетерия. С него се видях. Бях на метри, бях на Insert Sample, ходих на О2 да дивърт на Power. И yeah, аз на О2 да изфърля листа. Аз бях на... Аре, че имаме 15 секунди. А шезлонга къде беше, бързо? Аз бях на реактор, после на админ и след това на навигатор. Бързо свършва, ботваме ли, кой е скайп ли? Ел скайп за мен ме малко с... Макар, не, че всъщност... според мен не... Не. Добре, той... Няколко пъти можеше да ме уби. В електрика беше тя. Ако беше, щеше да беше убил Айна. Щеше да убие Айна. Ако беше, щеше да ме убие, да, точно. Така е, така е. Ами тук не знам какво тя ще се направя, нали? Всеки един от тях може да бъде. Това ни е последен таск, аз най-вероятно приключвам таска. Скайта се мютна. Така че, да. Това е. Ми, Джинджи, кой беше? Кой беше? Кой беше? Е, аз не бъде.